Ama sen tezma geçi dari poğaça sen. Да, тут було. Ако вие сте разлюбени, стига книга е, той ми излюбил от среда или вънка? Я си ги работа. Я се разбирам. Ама Софка много га яд да губи. Не? По принцип така ли си? Викам много като игра. Как? Особено някой път пък... Като караш, не викаш се пък. Като караш още повече. Ево, той та майка не е на... Не виж ли? На къде отивам? Не виж ли къде отивам? Дай да се разбирам. И сега сядам и Софка за отрицателно време да разбивам. Аз така. Аз да списам, сега не се разбира. От череса да не иде сливич. Какво става? Това е работа на... Ваня. Имаш ли? Ето, ти го дам карака. Не шляка съм на телефона. Съвет. Да. Що нещо удобно ще? Няма да лепят нещо. Айде! Ти ще си вземи добре. Ха-ха, ударица! Айде. Играй. Ли? 20 сега още в началото от пикти. Да, и ти каза, дай половината на мене. Аз съм свидетел. Да, тут була. Да, тут була. Да, тут була. Айде. Нарака да ти стигна.